Здравейте! Опитвала съм какви ли не баници. Голяма част от тях съм правила лично, но за такава баница не бях чувала, не бях виждала, не бях опитвала. Баница без плънка. Моята приятелка Ясмина ще ни покаже тази интересна и нова за мен рецепта от нейното детство в родната й Босна. Един пакет от килограм брашно се пресява. Отделяме около една трета от него. Останалото се поръсва с една равна супена лъжица сол. Разбъркваме добре. Започваме да добавяме в центъра на брашното с една ръка по маничко вода, хладка, с телесна температура и месим с другата ръка. Загребваме отстрани по-малко от брашното и смесваме. Доливаме още маничко вода и загребваме още малко от брашното. С въртеливи движения събираме в центъра брашното на части и продължаваме така, докато включим всичкото брашно и получим меко, не много лепкаво тесто. Така мене научеше на времето баба ми в Босна. Ако тестото ви стане по-влажно и лепкаво от желаното, няма страшно. Добавете още малко брашънце от това, което сте отделили. Измесваме търпеливо и с любов. Важно е храната да се приготвя с любов. Тогава тя става най-вкусна. Измесваме в продължение на 10 минути да се активира глутена в брашното, за да стане то еластично и разтегливо. Докато меси тестото, Ясмина ми разказа, че в Босна най-често правят баница с сирене, наричат я сирница. Прави се с младо краве сирене, което обаче е натрошено и визуално прилича на нашенската извара, но е съвсем истинско пълномаслено сиренце, просто е младо. Сиренето се смесва с яйца и се приготвя плънка за кори, като тези, които сега ще направи Ясмина. Тя ми разказа и за други интересни босански баници, но тях направо ще ви ги покажа по-нататък. Изумителни ястия има в съвсем близки до нас страни. Готовото тесто Ясмина накъса на 4 части. Оваля го в брашно и ги оформи на приплеснати топки. Подреждаме ги на дъска, поръсена с брашно. Поливаме ги с олио и размазваме леко по повърхността на питките, за да не хванат коричка, докато престояват. Завиваме ги с кърпа или с фолио и оставяме да постоят 30 на минути. Върху масата разстиламе покривка или чаршаф и го поръсваме с брашно. Взимаме едната топка тесто и я разплескваме леко. Започваме да я разточваме с точилка, като непрекъснато поръсваме с малко брашно. Когато изтънее тестото, започваме да раздърпваме леко с опакото на ръцете си или с възглавничките на пръстите. Целта ни е да стане равномерно тъничка цялата кора. Когато кората стане толкова тънка, колкото ви харесва, поръсваме с олио. Накапва се с олио, прегъва се на две и пак се поръсва с олио. Не слагаме много олио, виждате горе-долу колко е наръсила Ясмина. Прегъваме на две и после пак на две, докато получим размера на тавата, в която ще печем масланицата. Тавата е предварително подмазана с олио. Поставяме първата кора така сгъната в тавата. Захващаме се с втората кора. Постъпваме с нея по същия начин. Поръсваме с брашно, разтегляме с пръсти, разточваме с точилката, раздърпваме с ръце. Това, че има дупчици в кората, не е никакъв проблем. Поръсваме
поръсваме я с олио и поставяме в средата и първата кора. Завиваме я с втората кора, като след всяко завиване с нов слой, поръсваме с олио. Връщаме двете кори в тавата и се залавяме с третата кора. Когато и тя е достатъчно тъничка, поръсваме с олио, слагаме в средата първите две кори и ги завиваме с третата, като накапваме олио след всеки слой кора. По същия начин постъпваме с четвъртата кора и с нея завиваме предните три. Накрая поръсваме и отгоре с малко олио и печем 10 минути в предварително загрята фурна на 200 градуса, а след това намаляваме температурата на 170 градуса и печем до готовност. 30 минути след като сме сложили масланицата във фурната, поръсваме я обилно с вода и връщаме във фурната да се доопече. След около общо 40 минути, баницата без плънка би трябвало да е готова с този красив златист загар и хрупкава кора. Напръскваме отново с малко вода и може да я намажем с масълце по желание. Загръщаме я с кърпа и оставяме да престои 20 минутки. Масланицата, баницата без плънка, е една неутрална, вкусна основа, която може да се яде с много неща. В Босна се сервира и с сирене, и с кисело мляко или сметана, и нарязани домати и наситнен лучец. Чудесни комбинации! Ясмина ми каза, че в Босна всяка жена знае задължително да прави поне две неща. Да прави пита и да гледа на кафе. Не знам за кафето, но Ясмина направи феноменално вкусна баница без плънка. Непременно опитайте! Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на босненска баница без плънка ще намерите и в описанието под видеото. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Опитайте и другите рецепти на канала. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!